Здравейте, аз съм Шарок Хекси, както виждате днес играем GTA 5 онлайн и какво ще правя в днешният епизод? Ами, просто ще си направя малко оффроучи из планините и същевременно ще ви говоря, имам да ви казвам доста неща, понеже виждате какво се случва с канала ми, няма GTA. И да, ще поговорим по този въпрос, ще поговорим и за други неща, като например и Minecraft сервера ми. Да започнем с GTA. GTA спря да има, понеже ми затвориха Twitch акаунта. Проблемът там е, че нито знам причината, нито знам времето, за което той ще бъде затворен и не се знае дали изобщо ще го оправят. И някои от вас вече са видяли, че стримам в Аглинския канал в Twitch, но малко. Български може би няма да правя, ако не ми оправят този. И знаете ли какво измислих? От понеделник аз ще започна да стримвам в YouTube GTA 5. И може би ще стримвам само GTA 5 за по 1-2 часа, защото в Twitch си беше друго и не мисля да се занимавам кой знае колко сериозно със стриминг, ако не ми бъде оправен Twitch-а. Просто за да гледате GTA 5, защото ако аз не стримам GTA 5, реално ми е много трудно да снимам, защото не мога да се уговоря с вас. Знаете, когато стримам идват адски много хора да играят, а така не се знае кой кога играе и не мога да се събера с хора. Аз включвам да снимам, то влиза двама човека, губя половин час и накрая просто излизам и не снимам на GTA 5. И това е загуба на време реално. И заради това не сте виждали клипове скоро на тая игра. Това е за GTA. Почвам от понеделник да си стримам, пък ако Twitch-а го оправят, оправят. Ако не, стримам си само на GTA 5 през един ден, например понеделник, сряда и петък, без събота и неделя. И толкова. Така, за другите неща да поговорим за Minecraft сервера ми. Не забелязах, че той не работи. Причината е някакви си права отново, пак такива глупости. Просто писна ми от тия правила. Какво да кажа? Ще бъда оправен може би до понеделник също, което са реално 2 дни. Ще изтърпите, съжалявам много. Но добре, че видях, защото скоро не бях влизал и ще поработя сериозно върху него. Ще добавя нови неща и искам да се развия малко повече. Това е за Майнкрафта. Сега имам и други неща за вас, които да ви казвам. За влог канала ми виждате, че не съм качвал от може би 2 седмици. Искам да ви попитам, искате ли днес да снимам влог, понеже отивам в София за 2 дни. Реално днес и утре, и утре се връщам. Няма да следя кой знае колко, днес ще тръгна вечерта. И да, може би няма да успея да се видя с никой от вас, но след някой ще ме засече. Това не ми се случва никой да не ме засича. Така че ако искате, мога да направя нов влогче, какво правим там. И аз не знам какво ще правим, реално ще се разхождаме и си говорим простоти. И да, главно заради това няма влогове, защото не искам да качвам някакви тъпи влогчета, в които не правя нищо. Щяхме да ходим на риба, заваля дъжд, провали се. Какво ли не щях да правя, но всичко за сега се проваля и за момента затова не качвам там. Освен това, не знам колко от вас знаят, но хората, които са ми гледали редовно стримовете, вече знаят, че имам виртуална реалност, именно HTC Vive. И искам да попитам хората, които харесват виртуалната реалност. Има една много яка идея да направя виртуално срещу реално. А именно, какво ще представлява това? Правя нещо с очилата и след това го правя наистина. Това ще бъде малко трудно, понеже не всичко ми е по джоба да го направя, което го правя виртуалното. И затова ще правя някои по-обикновени неща, като например ще сваля игра с готвене. Ще се опитам да готвя, бе. Нищо, че съм щял да направя пожарена с няколко пъти. Мога да правя други такива неща, като например първото нещо, което бях замислил, беше бокс. Има виртуален бокс, след което да правя истински бокс. Мен ще ме размажа, защото
не съм кой знае колко силен. И едно нещо друго, което също ще ви хареса, макар и че няма как... Така си плетах езика. Макар че няма как това да го направя реално. Понеже много от вас гледат, другите снимат на Sims. И много от вас ми пишат да снимам на Sims. Знам, че ако почна да снимам на нея, ще ми казват, че копирам. На мен не ми пука обаче, защото... за коя друга игра? За Suicide Guy. Че съм гледал тези кой си. Аз ако искам да гледам, аз няма да я играя тази игра. На мен не ми е интересно да гледам друг и да я играя. Това, че съм го минал бързо, нищо не означава. Защото аз го гледам, защо ми е да го правя? Аз просто ще го мина без да снимам и после ще снимам това, дето не съм го правил. На мен не ми е интересно да правя нещо, дето съм го гледал или нещо подобно. Та за Sims, както казвах, искате ли да направя Sims с виртуална реалност? Понеже проучих, има такъв мод и ще бъде доста яко да направя виртуален Sims. Реално ще бъда с друго семейство и глупости. Мисля, че ще бъде яко. Не знам. Искам вие да ми напишете в коментарите какво мислите по всички тези въпроси, понеже ви казах доста неща. И... не мисля, че трябва някой от вас да си запази мнението, понеже ще прочета абсолютно всеки коментар, който сте написали. Надявам се да са доста, понеже само с едно мнение ще ми е трудно, нали, да реша. Защото и аз имам мнение и искам да чуя доста мнения, за да мога да измисля едно категорично и да знам какво да правя. На мен ми е най-лесно да си правя това, което си правя и да не гледам никой от вас, но нали целта е да правя това, което вие искате. Разбира се, че и аз трябва да имам желание да го правя, но в момента като Twitch-а ми умря и всичките тия неща, които станаха, аз имам желание, но проблемът е, че вече не знам какво да правя и затова искам да ми дадете и вие някакъв съвет, защото и вие сте много важна част от мен, без вас съм нищо, знаете. Оф, и да, Rip Off Road. О, не, фак. Не. Газ. Мали. Умия колата. Фак, еми. Не, заминах. Всичко отиде на кино. Hacker report you. Вау. Не, във водата! Скъпата му джипка, фак! Чайте, ръчна! Мали! Край замина! Мали! Край замина! Пляс! Добре! Не е заминала все още! О-о-о! Ще успея ли да спаса моето бебче? Фак! Ще успея ли да го спаса това чудо? Ааа! О, да! Мале! От планински оффроуд стана на плажен оффроуд! Вау! Не! Фак! Тука стана много дълбоко! Малето чак лодка има! Шит! Къде се заврях? Да! Те пичовете тука на пласи дошли! Ха-ха! Окей. Проблем е, че обаче аз тук май няма... Защо пищиш, бе, брат? Чакайте. Тук има ли начин да се махна? Ай, пропадам! Леле, гумата се... Аре, бе, нали си 4 по 4? Та джипка реално е много, много бавна. Няма никаква мощност. Има много по-мощни от тая. Но на мен ми харесва как изглежда и затова правя оффроуда с нея. Защото другите пък не са толкова яки. Добре, ще оставя тука колкото да не е във водата, за да се развали. Какво бе? Какъв ти е проблема? What? Той е пич, тежко не е добре. Еми хора, аз до тук ще приключвам с този клип. Надявам се да си бъдем полезни и да си помогнем взаимно. И от понеделник, както казах, се завръщам на живо, обаче тук в YouTube. Така че няма да качвам клипове, то ще ви излезе известие както като кача клип. И да, предполагам, че ще идвате повече хора, понеже тук ще излезе известието на 100 и няколко хиляди човека, а в Twitch-а само на 30 хиляди. Не, че са малко, не, ама предполагам, че тук повече хора ще гледат. Така че това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така, мога да го харесате, както ви казах, да напишете какво мисля долу в коментарите.
и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и върви, че гледахте. Бай-бай!